Здравейте, приятели! Искам да направя един много специален поздрав за една рожденичка. Една специална рожденичка, а именно съпругата на нашия брат, нашия приятел, нашия колега, един страхотен музикант, съпругата на Асен, Даниил Саунд. От негово име е поздрава, като казва, че много, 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 много я обича и живота му без нея е немислим. Също така пожелава на съпругата си да е жива, да е здрава и да са вечно заедно, докато смъртта ги раздели. Бъдете живи и здрави, честит рожден ден и от мене с една откъсната на песничка. Ти подай ръка и силно прегърни ме, не превръщай ме в получовек, дори без име. Нека в едно сърцата да забият и от мене запомни едно, обичам те, любима. Честит рожден ден, бъде жива и здрава. Здравей, Асе! Честит рожден ден, бъди жива и здрава! Поздравявате твоя съпруг Асен, моя скъп и уважаван приятел Данаилов Саунд, като ти пожелава все така да си красива, усмихната и най-вече бъди жива и здрава с една песен от мен за най-прекрасната рожденичка Ася. Самотни са без тебе моите дни, слънцето в душата ми се скри, смея се и плача, даже и в съняци тази стара рана излекувай ти. Ти прости ми, моля те, ти прости, в душата си ми ти, само ти. Моите грешки, моля те, ти прости, из преградка нежна всичко заличи. Живи и здраво, рожденички! Здравейте! Един много специален поздрав ще направим за съпругата на нашия колега Асен, за Асия, по случай нейният рожден ден, а поздравът, разбира се, от Асен, нашия брат, нашия колега, една любима песен. Нека бъде жива и здрава още 100 години. Кой може да ни забрани? Кой може да ни раздели? Кой може да ме разбере, че толкова искам те? Вземи ножа, разрежи ме, но внимавай с сърцето, че в него се намираш ти. Аз я само ти. На здраве! Поздрав специално от името на Асен, нашият колега Даниелов Саунд, като поздравя своята съпруга Асия, която има рожден ден и казва, че много я обича. За най-готината рожденичка специално. Как я карам, ще ти кажа, щом си тръгна по лудях. Щом те няма, Асия, вече нищо нямам и не съм, който бях. Как я карам, ще ти кажа, Асия, щом си тръгна по лудях. Щом те нямам, вече нищо нямам и не съм, който бях. За Асия специално от Даниил Саунд, от нашия брат, най-добрия. Асе, честит рожден ден! Поздравите са от твоят съпруг Данаил Саунд. С пожелание за много здраве, много щастие, късмет, любов, всичко най-хубаво ти пожелаваме. Бъди жива и здрава най-вече! Тебе, тебе сная само като те прегърна и да ме владяваш, че за теб съм върна. Едно специално музикално поздравче
За рожденичката Ася, поздрав от нейния скъпоценен съпруг Асенчо, с много любов. Хайде разкажи за голямата ни любов, хайде разкажи, нека всичките да знаят, хайде разкажи, как обичаме се ние, хайде разкажи. Happy birthday, Ася! Честит рожден ден, Асе, поздравя ти от твоя любима Асен. Бъди жива, здрава, цялото ти семейство, благословени и всичко най-хубаво ви пожелаваме. Идвам за теб, идвам за теб, кой ще ме спре? Искам любов с теб цял живот, щастливи да сме. Моето сърце е в твоите ръце. За теб туп ти, не наранявай, че най-боли. И така, казваме честит рожден ден на Асия. Пожелаваме ти много здраве, щастие на теб, на твоето семейство. Всичко най-хубаво ти пожелаваме. Честит рожден ден. Честит рожден ден, Ася. Да си жива и здрава. Радвам се за това, че ви познавам. Че сме живяли заедно. Че сме работили заедно. Жива и здрава бъди. Много щастлива, много обичана. И Господ да ви пази от всякакво зло, да бъде винаги с вас. Амин. Аз се бъдам. Хера ти мато, сава кирянто, акорона, аз дигянто, доста си не, рамо качива, валяния кана, те билина. Доста си не, крайо качива, валяния дуяве, те ова. Честит рожден ден, Асия, си жива и здрава. Жива и здрава бъди. Един много специален поздрав за Асия по случай нейният рожден ден. Нека да бъде жива и здрава, много щастие, късмет, успех. Поздрава от твоя скъпоценен съпруг от Асен, Данилов Саунд, като казва, че много те обича. С една моя песен, специално за Асия. Любовта ни Господ я прати, да лекува старите рани. Трябваш ми, до болка трябваш ми, само как ми топли сърцето, благодарен съм за което трябваш ми, да дишам трябваш ми. Аз е честит рожден ден, бъди жива и здрава, много любов, много късмет и всичко най-хубаво ти пожелавам. Аз и най-вече твоята половинка, Асен. Бъдете живи и здрави, цялото семейство, една песничка от мен. Моля се на цялото небе, да те върне тук за ден поне, да усетиш, че живея и че бие в мен сърце. Толкова години страдах сам, тъжен и от никой не разбран. Само с твоята обич този свят съм най-богат. На здраве! Специален музикален поздрав се отправя от името на батко Асен на нашия колега за неговата прекрасна съпруга са Асия. Ще ти направя на песен, която преди няколко дни изпълни в гостът на България. Специално за теб, честит рожден ден, Асия, бъди жива и здрава с цялото си прекрасно семейство.
Никога цвете не ти подарих, бях се помислил за много велик. Беше глупо за мене да съм нежен с тебе. С теб не танцувах един път дори, колкото и да ме молеше ти. И редовно за тебе нямах никакво време. Сега да си тук, ще ти купувам цветя всеки ден и ще те взимам навсякъде с мен, ще си те пазя, любов. И така, един много специален поздрав, специално за Ася, Клеопатра, по случай нейния рожден ден. Поздравът е лично и категорично от нейния съпруг, от Данаилов Саунд, нашия колега, специално за неговата съпруга, като желая много здраве, много щастие и много късмет. Една хубава песен. За тебе, мила, ще летя до звездите, за да покажа любовта си към тебе. Няма ден да не мисля за теб. Аз си ти една любов, двама с теб завинаги. 100 години съм те чакал, ще те чакам цял живот. Това беше за рожденичката за Ася специално. Честит рожден ден! Честит рожден ден, Асенце! Бъди жива и здрава, мила! Поздрава пристига много специално от твоя прекрасен и любящ съпруг от Асен, като ти пожелава да си жива и здрава, винаги така силна до него. Аз ви пожелавам от мен винаги така да се обичате, да сте много здрави, много щастливи и Божията ръка винаги е на вашето семейство. Целувам те, бъди жива и здрава. Най-голямата любов, вече знам това си ти. Най-голямата любов е веднъж завинаги. Нямам аз очи за друг, нямам аз сърце за друг. Няма да ме има мен. Тръгнеш ли си някой ден? На здраве! Бъди жива и здрава! Здравейте, казваме на Ася. Честит рожден ден, Ася. Бъди жива и здрава от твоя прекрасен съпруг. И той те поздравява с една хубава моя песен. Само те обичам, сърце мое. Ти си моята радост, сърце мое. Господ те изпрати точно за мене. С тебе съм до края, зная, зная. С тебе съм до края, зная, зная. Това беше поздрав от твоя прекрасен съпруг Асеин. Данаилов Саунд, най-добрия, най-доброто студио. Здравейте, аз съм Енвери, от мое име искам лично да поздравя рожденичката Асия, като й пожелавам много здраве, щастие, късмет, а поздравите пристигат много специално от нейния съпруг от Асен, от студио Данаилов Саунд, най-доброто студио, с най-добри пожелания за много здраве, щастие, късмет, любов, благодат, винаги усмихната, позитивна, добра майка и добра съпруга. Бъди жива и здрава! Дали ще ти е хубаво с мен? Допусни ме твоето сърце. Мечтата ми е да се събужда. Ася, Ася, всяка сутрин аз до теб. Посветих ти душата си, посветих ти сърцето си, посветих ти живота си, само, само за теб. Посветих ти душата си, посветих ти сърцето си, посветих ти живота си, само за Ася. Поздрави за рожденичка! Днес казвам, че си рожден ден на Ася. Лични специални поздрави са от твой съпруг и наш колега от Асен,
с пожелание да бъде жива и здрава, много щастлива, все така добра майка и съпруга. Всичко най-хубаво и добро ти пожелава от сърце с едно кратко припевче от мен. А си ти една любов, двама с теб завинаги. 100 години съм те чакал, ще те чакам цял живот. А си ти една любов, двама с теб завинаги. 100 години съм те чакал, ще те обичам цял живот. Весел и щастлив празник на цялото ви семейство. Казваме честит рожден ден на рожденичката Ася. Поздрави от Данилов Санд, от Асен. Бъди жива и здрава, много щастлива и много успехи. Ти не знаеш, ти не знаеш как обичам те. Ти не знаеш как изпълваш цялото ми сърце. Ти не знаеш колко дълго търсих те. Ти не знаеш колко дълго търсих те. Обичам те до безсъзнание, до полудяване, до отчаяние. Обичам те с всяка капка кръв, просто ще умра, ако те видя с друг. Един много специален поздрав от моето братче от Асен, поздравява скъпоценната си съпруга Асия по случай нейния рожден ден, като ви казва, че много я обича и пожелава много, много здраве, много щастие, много успехи в живота. Една специална песечка за нея. Аз те искам, бебе мое, вярвай ми, само ти в живота ми завинаги, но и ти през себе си трябва да признаеш, че без мен секунда Ася не може да и страеш. Весел празник, бъдете живи и здрави!